Здравейте! Тук съм за да ви покажа бюджетния вариант за Малдиви, за който ви разказвах. Така, започваме с билетите. Избрала съм билети за двама пътника. Всъщност всичко ще виждате по две. Общата цена ще е за двама човека, но накрая ще ви го пресметне и за един човек. Така, избрала съм ето за отиване, ето и за връщане, дати през януари месец, като имате едно прекачване. Повече не са нужни. Едното е за малко по-дълъг престой. Така, прекачването се намира в Дубай. Ето така може да видите абсолютно всичко. Така, ето ви полета за връщане. Също така, престой за една нощ имате в Дубай на връщане. Също ще може да опознаете и Дубай. Мисля, че някъде около 2600 лева излизаха билетите тук. Така, сега да изберем и багаж, защото багажът също е важен. Така, ето. От тук се избираме. Естествено, 20 кг багаж, повече не ви е нужен. Аз винаги този взимам. Така, избираме го него. И сега и за другия. Същата процедура общо взето. Така, пак 20 кг. Тук отстрани в дясно, след като изберете багажа, ще ви се конфигурира цялата цена с багажа, с всички летищни такси, абсолютно всичко. Вдясно, да, ето тук го виждате. Така, сега да преминем към следващото, а именно хотел. Аз съм ви избрала едно малко кокетно хотелче. Има всичко, от което имате нужда. Закуската също е включена в него. Ето, може да се бележите. Имате си вътре баня и туалетна. Локацията му също е много добра. Аз съм я прегледала преди това. Така, да видим. Важното, което е тук, имате и безплатен летищен трансфер. Това е много важно. Няма да имате такси, нали, за скоростни лодки и така нататък, или вътрешни полети. Ето е тук цената за двойната стая. Така, може да я видите. Включва закуска. Така. Сега да видим локацията. Ами, да, намира се точно на плажа. Ето така може да видите. На метри от плажа буквално. Което е супер за вас. Тук съм ви избрала няколко ресторанта, за да може да пресметнем, освен, нали, закуската, обяда и вечерята, които според мен на човек на ден биха били около някъде, може би 30 долара, да не кажа 30 долара са много. Ето така, може да видите цените, какви са. Общо доста бюджетни варианти има за заведения, също така за кафенета, ресторанчета. Ето тук още едно, да видим неговите цени как ще са. Да, общо заето същото. Като цените, нали, съм ви избрала тук да са ви в долари, за да може да се ориентирате по-лесно. Така. Ето тук също може да видите какво предлагат. Предлагат също много кокоси, които са около 4 долара, но пък вкусни са, нали, и за снимки също стават много готини. Така, ето тук съм ви пресметнала вече всичко. Става въпрос за това, за билетите, за хотела, евентуално трансфер, ако се наложи, абсолютно всичко може да видите. Цена за двама и цена за един, колко излиза. Общо това е доста бюджетен вариант. Със сигурност, ако съм на плана, мога да намеря още по-бюджетен вариант, но мисля, че все пак трябва и да ви е малко по-уютно, не да отидете на Малдивите, за да мизерствате. Така че това беше от мен. Благодаря ви. Ако някой има някакви въпроси, съм на среща. До скоро!